Пресли претърпях ПТП с 160 в стълб и се разминах с крак и прешли на шофьора му нямаше нищо. И аз сам слязох на един крак и си извиках линейка. Значи, чат, това е много важно. Много е важно да, да, го кажа. Яни, това да го изрежеш и да го качиш. Чайте една секунда. Във връзка с това ужасяващо нещо, което ми, което ми сподели. Вчера качихме в а, Етелтрит, в главния канал, ето това видео. И в това видео аз поделям моята страст. Към, към това да карам коли. И казвам, че понякога извън градско развивам високи скорости, когато карам по планинските пътища. Получих много коментари за това колко безотговорно е да говоря такива неща. И съм абсолютно напълно съгласен. И искрено съжалявам, че го казах. Защото, въпреки, че правя това нещо от 10 години, понякога особено когато съм афектиран, забравям отговорността, която аз лично рося за думите, които казвам. Така че, да, абсолютно безумно е това нещо, което казах. И, и, е, и, е, и е лошо, че го казах. И е лошо, че го правя. И коментарите, които прочетох по това видео, които, които не са хейт коментари, които са наистина хубави, конструктивни, смислени коментари, които по поставят думите ми в контекст, ме накараха да се замисля. Така че, аз съм направил своята полка. И за, за това е важно, и то конкретен сегмент да се качи в еталтрит клипс, за да, за да ви кажа, че съм се замислил че е хубаво да се замислите и вие. А не само да си договорим да такива работи. Защото това са наистина много сериозни, много сериозни работи.